Айур означава живот. And Veda means knowledge. А Веда означава знание. So it's a science of or knowledge about life. Така че това е науката, която съдържа знанието за живота. What you filled out is called a dosha test. Това, което попълнихте току-що, се нарича доша тест. Dosha means that which has a tendency to go out of balance. И доша означава това, което има склонност да излиза извън баланс. There are energies that move the body. Има определени енергии, които движат нашето тяло. That allow the body to have life. Тези енергии позволяват на тялото да прояви признаците на живота. So those energies are kapha, pitta, and vata. Тези енергии се наричат капа, пита и вата. Since we don't have a lot of time to spend, за съжаление нямаме кой знае колко много време. Времето не е достатъчно в крайна сметка. Therefore, we'll just give a very brief summary of what Ayurveda is about. Аз ще ви дам едно кратко описание на какво е всъщност Ayurveda. So maybe, hopefully, you'll learn a few principles. Аз се надявам, че вие вече знаете някакви прости принципи. But we don't expect you to become Ayurvedic doctors by the time we're done. Но ние не очакваме, че след този семинар всеки един от вас ще стане практикуващ аюрведически доктор. Certainly don't go out and perform operations. Моля ви, след семинара да не отивате и да не започвате да правите операции. But at least you should know something, at least how to eat better. Но това, което очакваме да научите е как да се храните по-добре. Something a little bit more how your body is working. И да научите да ви стане по-ясно как нашето тяло функционира. So first, since you spent some time filling out this test, I'll explain something about it. Тъй като така или иначе вече употребихте някакво време да попълвате този тест, аз ще кажа няколко повече думи за самия тест. How many of you were predominantly Vata? Колко от вас са преобладаващо вата тип? Да си дигнат ръката. Don't be shy. Не се срамувайте. How many were predominantly Kapha? Кои са капа типи? How many were predominantly Pitta? How many were a mixture of Vata and Pitta? Kapha and Pitta? Vata, Kapha? And Pitta, Kapha? Or Kapha, Pitta? Okay. So we have a fiery group here. Тук имаме една огнена група. A lot of fire. Доста огън. So here it explains, you don't have to, in English, those who read English, that Prakriti, which is what the dosha test is supposed to measure, shows more or less the elements, the predominant elements within the body. Този тест показва преобладаващите елементи в нашето тяло. Not exactly the elements, but the energies that are controlling the elements. Не точно, прецизно говорейки, не точно елементите, а енергиите, които контролират тези елементи всъщност. Basically, there are 5 elements. Имаме в най-общо казано 5 елемента. So, Earth is solid energy. Земята е солидния, твърдия елемент. So all the things that are solid we consider to be Earth. Всички предмети и обекти, които са в твърдо агрегатно състояние, солидни, твърди, ние ги слагаме в категорията на земя. And water is that energy which is in flux. Водата е тази енергия, която е винаги в движение. Our body is mostly in flux. И нашето тяло е предимно в течности, с изградена течност. Sometimes we can hear it moving around.
И ние може да чуем тези течности как пукат вътре и се движат из тялото. Especially after we eat. По-специално след хранене. There's constantly flux in, so that which is, and also water has the ability to cause things to cohese together. Connecting the... No, they cohese, just like when you add water to flour, then it coheses and becomes dough. И водата има също така това свойство, че тя споява нещата, както пример такъв е с брашното и водата и те се стават на тесто. And fire is that which is transforming one element to the next. Огъня има свойството, че трансформира един елемент в следващия елемент. Fire is a very important element in our body. Огъня е много важен елемент в нашето тяло. If the fire is not working properly, then we can't digest our food. Ако огъня ни не гори правилно в тялото, тогава ние не можем да смиламе храната си. How do you know, for instance, when it's time, when the fire is working, when it's time to eat? Как, например, можем да разберем, когато огъня се е разгорял и е време да ядем? Anyone know when it's time to eat? Някой от вас разбира ли какви са признаците, че е време да се храним? You look at your watch. Гледате си часовника и така разбирате ли? We feel the hunger. Hunger! Anyone here ever feel hunger? Някой от вас чувства ли глад в живота си? Few of us. Няколко има такива, които знаят за какво става въпрос. Generally, in my society, we eat so much we never feel hunger. Generally. Ако ние ядем твърде много, тогава не бихме почувствали глад. So that's not very good. И това не е много добре. So what's the best way of feeling hunger? Какъв е най-добрият начин човек да изпита чувството на глад? If you want to feel hunger, what's the best way of doing it? Какъв е най-добрият начин да изпитаме това чувство? Stop eating. Yes. Да. Fast for a day or two. Гладуване за ден или два. Then you'll definitely feel what hunger is. И тогава ще почувствате истински глад. Rather unusual sensation in modern society. Което е всъщност едно доста нехарактерно усещане за съвременното общество. But unless there's hunger, we probably won't digest our food. Обаче работата е там, че ако ние не изпитваме глад, най-вероятно няма да можем добре да смелим храната. Because unless there's fire, then the food won't get digested, and therefore it won't be assimilated. Защото ако няма глад, няма да има, това е признака, че има огън, и ако няма огън, храната няма да бъде смляна и съответно няма да бъде усвоена. So fire is necessary to transform the food that we eat into the nutrients that are used by the cells in our body. И огъня е необходим да трансформира елементите в хранителни вещества, които се усвояват от клетките в тялото ни. So vata will, when we eat something, vata will help. Well, any Russian head. So then we have air. И следващия елемент в тялото, по-скоро следващата енергия, това е въздуха. Air causes movement. Въздуха предизвиква движение. How do you, if you have your clothes on the line, you're drying your clothes, how do you know if there's air? Ако сте си простряли дрехите на въжето, как разбирате, че има наличието на въздуха? It's not a trick question, yes. They say the wind. Yes, it moves the clothes. Да, вятъра полюшва дрехите. The clothes move, therefore there's air. So air causes movement. И въздуха предизвиква движение. And then we have space. И следващия елемент е пространството. Space is the element in which everything else occurs. И пространството е този елемент, в който се случва всичко. Now
Ayurveda is a language actually. Науката на Ayurveda всъщност е език. What we're learning is a language to be able to discern what's going on in our bodies. Всъщност ние научаваме езика, на който нашето тяло ни информира какво се случва в него. Language, more or less, again, just like this is called a chair in English. Как работи езика? Ето, например, на английски стол се казва chair. It's called silla in Spanish. Или на испански silla. Chaise in French. На френски и така нататък. And what is it in here? Stole. Stole in Russian also. Stole. Stole. So therefore when we see this, it's more or less a language to identify what we're talking about. И езика ни позволява да идентифицираме обектите, за които говорим. This is not an absolute chair because there are other things that are also chairs. Думата стол не е абсолютна, тъй като има и други обекти, които също са столове. But it gives us some idea of the language, what we're talking about. Но думата дава някаква идея за обекта, за който става въпрос. So learning Ayurveda means that we're able to see the world in a way that's useful to us. И да изучаваме Ayurveda означава ние да се научим да виждаме света по специфичен начин, който е от полза за нас. If you read the newspaper, ако четете вестници, it won't tell you to eat when you're hungry. Във вестника човек няма да прочете информацията че човек трябва да яде. От вестниците няма да научим, че трябва да ядем, когато сме гладни. But that's also a language. Но това също е език. It's common sense. И този език е здравия разум. Unfortunately, in modern society, common sense is very uncommon. За съжаление, в съвременното общество здравия разум е нещо много рядко срещано. So what we're going to learn is more or less common sense. И това, за което всъщност ние ще разговаряме и ще научим тук в този семинар, е просто здрав разум. We're using these 5 elements so that we have some language to work with. Ние използваме дефинираме тези 5 елемента, за да имаме някакъв език, с който да разговаряме. We say this is primarily earth. Ние казваме, ето тази твърда маса, тя е изградена предимно от земя. But this is also predominantly earth. Но стола също е предимно изградена в земя. Our body has a lot of earth too. В нашето тяло също, като градивен елемент, има много земя. But it also has fire. Но ние също така съдържаме огън, въздух. So at least when we hear something like there's movement in the body, we know air is moving it. Когато усетиме движение в тялото, тогава можем да сме сигурни, че всъщност въздуха в тялото, въздушните потоци го движат. And if you keep on eating and there's no movement, what is that called? И ако човек яде, обаче това не предизвиква движение в тялото, как се нарича това? What's that? Constipation. Yes, if there's no movement, you become constipated. Ако няма движение в храносмилателния тракт, човек получава запек. And if there's too much movement, и ако пък движението е прекомерно, в излишък, тогава if you eat something and you get a whole lot of movement, what is that called? Ако човек хапне и после твърде много стомаха твърде много се раздвижи, какво става? A hurricane. Става ураган. But most people think, well, it's just by accident, it's all happening. Повечето хора, те си мислят, всичко те неща, които стават с тялото, всички тези състояния, се стават просто така по случайност. One week there's no movement. Някои тази седмица, примерно, нещата са по-запечени. One week there's a hurricane. А пък следващата седмица нещата са разстроени. It's all up to God. И всичко това е волята на Бога. Провидението. Now actually it's the science why there are reasons why things happen. Обаче има наука зад всички тези явления, която обяснява защо всичко това се случва. So now as we have these different
what's called vata, pitta, and kapha. So these are energies. И така, ние имаме тези елементи, обяснихме от дясната страна елементите, а отляво имаме тези три вата, пита и капа, които са те енергии. These are energies that everyone has in their body. Това са енергии, които всеки един от нас има в тялото си. Because everyone knows that they have some air, they have space in their body. Всеки знае, че всеки може да разбере, че в тялото ни има някакъв огън и някакво пространство. But air and space are very different. Но трябва да разграничим между въздуха и пространството. Air doesn't want any restrictions. It's completely mobile. Въздуха не подлежи на никакви ограничения, той е напълно мобилен. And space is completely inert. Докато въздуха е мобилен, пространството е напълно инертно. So vata is that energy in the body that keeps space and air within their boundaries. И вата е тази енергия, която поддържа въздуха и пространството в тялото в техните граници. For instance, if you have a lot of air, but the boundaries, the space is not, that which is restricting the air is not adequate, then the air just blows it away. Например, ако имаме много въздух в тялото си, но това, което го държи на мястото му и го ограничава, не функционира, тогава този въздух ще се разпръсне. Just an osteoporosis. И настъпва остеопороза. So there the bones become very weak. There's a lot of space in the bones. И когато костите на човек са много слаби, това означава, че твърде много пространство има в тези кости, празно пространство. And the air is very strong in the bones. А пък въздуха в костите е много силен. And even a little movement can cause a spontaneous fracture. И дори малкото движение може да предизвика спонтанна фрактура. Because the structure is not sufficiently keeping the air in check. Защото цялата структура не поддържа въздуха достатъчно под контрол. Or in constipation, on the opposite, we have the space is not, the obstructions, the boundaries are not allowing the air to move. Или при случая с запека, тогава всъщност границите са твърде тесни и не позволяват на въздуха да се движи свободно. In other words, boundaries create less space. Или с други думи, границите създават по-тясно пространство. And so the air is not allowed, cannot move so freely. И въздуха не може да се движи свободно. Less boundaries, more space, and the air moves freely. По-малко граници, прегради и тогава въздуха може по-свободно да се движи. Constipation means that the air won't move. Запек означава, че въздуха е спрян, възпрепятстван да се движи. Too much obstruction. Твърде много ограничения за въздух. Diarrhea means that there is not enough obstruction and the air moves too freely. Разстройство означава, че въздуха не бива възпиран от нищо и се движи твърде свободно. So vata is that energy which keeps the balance between air and space in the body. И вата е точно тази енергия, която поддържа баланса между пространството, поддържа правилните граници между пространството и въздуха в тялото. Now we have pitta, which is fire and water. Fire and water. Имаме следващата енергия, пита, която се контролира енергиите на огъня и водата. So where do we find fire and water together in the body? Къде в тялото откриваме на едно място заедно огън и вода? Anyone know? Някой да предложи нещо, Стомаха? Стомах. Yes, that's called bile acid. Да, това се нарича стомашен сок, стомашна киселина. What happens if you have too much fire? What happens when you have a fire and water? And you have too much fire?
Какво се случва, когато има вода и огън, обаче огънът е малко в повече? Say you have a very strong fire, like on a stove, and you put a little bit of water on it. Ето, вижте какво става на печката, ако сложите много силен огън и малко вода обаче върху него. Какво ще стане? Boiling. Yeah, it evaporates. И водата се изпарява, изчезва. And if you have a lot of water and a little, just like you had a fire and you pour a whole lot of water on it. А пък ако водата е в излишък, както примерно, ако имаме едно малко огънче и отгоре ливнеме вода, какво ще стане? We extinguish the fire. Yeah, so in the body, if you have too much fire in the water, what kind of disease will you get? И ако имаме твърде много в тялото огън или твърде много вода, тогава каква болест това ще предизвика? In the body, if you have too much acid and it's too acidic, what will you get, say, in the stomach? Ако тялото има твърде много висока киселинност, ако стомашният сок е свръхкиселинен, тогава това какво ще предизвика? I don't know the acid. Yeah. Ulcer. Ulcer. You'll get ulcers. Anyone here ever get an ulcer? Някой има ли с язва тук? What's that? No. You didn't. No one here is. No, I don't have. Anyone here ever get an ulcer? Язва. Anyone here ever get acidity? He used to have in the past, but not anymore. And има ли някой, който е имал киселини в стомаха? Acidity. Anyone ever get acidity? So that's the beginning of an ulcer. Това е началото на един такъв процес за гастрит, язва. So that's too much fire, not enough water. Това означава огъня в излишък, водата не достига. And what will happen if you have too much water in the stomach and not enough fire for digestion? А какво ще стане, ако водата е в излишък, няма достатъчно огън за храносмилане? If the fire is not strong enough? Ако огъня не е силен достатъчно? Say you eat a whole lot of ice cream after a big meal. Например, представете си, след като сме се нахранили обилно, изядем един огромен сладолед. What happens? Какво ще стане? Besides going to sleep. Разбира се, ще ни се приспи. Nothing happens. Нищо не се случва. No, something must happen. Но всъщност нещо се случва. Even nothing happens to something. Даже когато привидно нищо не се случва, нещо всъщност става. How do you know what happens when you eat too much? What's the symptom? Какво се случва, когато преядем? Какъв е симптомът? We got swollen belly. Belly. Yeah, you get indigestion. Нарушено храносмилане. Не може да смелим храната. Anyone here ever get indigestion? Някой да знае за тези симптоми, някой да усеща това, когато сме прияли и не можем да смелим храната. Тежест. Never. You never get indigestion. Everything's perfect. So pitta is that energy that causes the fire and the water in our body to stay in harmony with each other. И пита е тази енергия, която държи огъня и водата в нашето тяло в хармония, в хармоничен баланс. If the stomach gas is too diluted, then we get indigestion. Ако стомашният ни сок е твърде разреден, ние не можем да смелим храната. And if it's too strong the fire, then we get ulcers or acidity. А ако е много силен, тогава пък става всичко много киселини. So that job of keeping water and fire in balance within the body is called pitta. И енергията, която балансира водата и огъня в тялото, се нарича пита. And then we have kapha, we have water and earth. И другата енергия е кафа, която балансира водата и земята. If you take water and you add sand to it and mix it up, what happens? Ако вземете вода и я смесите с пясък, какво става? Water and sand. Yes. You take water and you put sand in it, what happens? Слагаме пясък във водата, какво ще стане, ако ги смесим? Did anyone take physics here? Or?
Anyone here, even in the kindergarten, you learn those things. Дори в детската градина човек научава тези неща. So what happens when you add water and sand together and you mix it? Какво става като смесим вода и пясък и ги смесим? Водата изчезва. The sand absorbs the water. The sand absorbs the water. Yes, I guess. And then what happens if you just leave it for some time? If you stop mixing, you just leave it. И какво ще стане обаче, ако спреме да разбъркваме водата и пясъка и ги оставяме? The sand will settle on the bottom. Yeah, so in our body we have water and we have earth. В тялото ни имаме и тези два елемента, и вода, и земя. What happens when the earth separates from the water? What do we get? Какво става, когато земята и водата се биват разделени? Какъв е резултат? This is an interactive seminar, by the way. Между прочим, да ви информирам, че този семинар би трябвало да бъде интерактивен, т.е. участниците трябва да взимат някакво участие. We expect the audience, we hope that the audience participates. Очакваме аудиторията по някакъв начин да участва, да е ангажирана в темата. So what happens in the body if you have the sand, the earth separating from the water? И какво ще се случи в тялото, ако водата и земята в нашето тяло бъдат разделени? Какъв ефект ще предизвика? She said the result will be urine. No. Just like in the kidneys, what do you get if there's when the earth separates from the water? What do you get in the kidneys and the gallbladder? Какво се случва в жлъчката и в бъбреците, когато земята се отдели от водата? Yeah, you get kidney stones. Да, камъни в бъбреците. No one threw them at us. Никой тия камъни не ги е хвърлял по нас. Не ни е замервал с тях. You can't ask someone, how did you get kidney stones? Питайте някой как тия камъни са влезли в тялото. I was walking down the street and some little kids threw them at me. Ами, как си вървях и някакви деца ги метнах. No, it's because when the earth separates from the water in the body. Не, това е ефекта от разделянето на водата от земята вътре в тялото. And what happens when there's too much water and not enough earth? А какъв е ефекта, когато има твърде много вода и недостатъчно земя? Then you get something called edema. Това резултат е нещо, което бива медицински наричано едема. When your body swells up. Тялото се надува, подпухва. Therefore, a cup in the body is constantly trying to keep water and earth in balance with each other. И тази енергия капа се стреми непрекъснато да поддържа баланса между водата и земята вътре в тялото. The problem in modern society is we take everything for granted. We're a little dull. Ние не можем да разчитаме, че нещата ще работят перфектно, автоматично и не може да го приеме за даденост, че нещата ще работят перфектно, защото ние сме малко несхватливи. The whole universe we think came about by accident. Разумно ли да си мислиме, че цялата тази вселена се образува просто в резултат на някакъв инцидент? Accident. Катастрофа, случайност, да. Incident is something like accident in English. It's more likely. Катастрофа. Okay. Just like the sun comes up every day. Точно можете да си помислите за примера, както слънцето изгрява всеки ден. And then it goes down at night. И вечер залязва. And we just take it for granted. Oh, it's what it's supposed to do. И ние приемаме, че това е някаква даденост. Слънцето така си се изгрява и си залязва. That's why we hired the sun. Всъщност затова ние сме го наели това слънце. It's supposed to come up every day and go down. Това му е работата на слънцето. Всеки ден да изгрява и да залязва.
we never marvel that it's amazing that every day it wakes up exactly on the same time, at the right time. Рядко човек изпитва изумление, че колко е удивително, че Слънцето всеки ден изгрява и залязва точно по разписание, свръхточно. And every day it goes down exactly at the same time, at the right time, I should say. И всеки ден то залязва по едно и също време, всъщност в правилното време. But that's amazing that it's so regular. И това е удивително, ако човек го наблюдава, защото е толкова ритмично. How many of us go to sleep exactly at the same time or at the right time every day? Колко от присъстващите всяка вечер си лягат да спят в точно в едно и също време по разписание? How many of us wake up exactly at the appropriate time every day? И колко от присъстващите всеки ден стават в едно и също време по разписание? But we think it's just a big ball of fire just happens to, mechanically going around by some accident. Но ние си мислиме, че това е една голяма огнена топка, която просто така по стечение на обстоятелствата се движи по свръх точно разписание. We're not aware of the vast intelligence that created these vast energies in the universe. Ние не сме осъзнати за интелигентността, която стои зад сътворяването на всички тези могъщи енергии, които действат в тази вселена. So we're not in awe at the energies that are going on in the universe, or what to speak of the energies that are going on in our body. И ако ние не изпитваме изумление, наблюдавайки могъщите енергии, които бушуват във вселената, какво да говорим за енергиите, които всъщност действат вътре в нашето тяло? We think the body is just some, accident. Ние си мислиме, че това тяло просто по стечение на обстоятелствата просто така се е образувало, се е получило. And therefore by accident we're healthy, by accident we're sick, by accident we were born, everything just a big accident. И по стечение на обстоятелствата да сме родени, по стечение на обстоятелствата просто се разболяваме и така става. И всичко ние мислиме, че става случайно. So if we eat once a day, we might digest the food. And if we eat 10 times a day, we might digest the food by accident. И ние си мислиме, че храната също така, когато ядем, тя се смила просто така, някакси. Because it's all one big accident anyhow. Да, някаква просто така, този път така се е получило. But actually it's not an accident, it's all been created with great intelligence. Но не, всички тези неща не стават произволно и случайно, а те стават, защото някаква интелигентност насочва тези събития. And if we learn this science, then with intelligence we can see what's going on in our body. И ако ние изучиме тази наука, тогава с нашата интелигентност, тогава ние можем да прозрем какво се случва вътре в нашето тяло. So this is a language, so we can begin to perceive what is going on in our body. И това е един език сега на Ayuuveda, който ние ще изучим, и този език ще ни позволим да започнем да разбираме какво става в тялото. Now, here, this prakriti, what you have, shows the different types of energies that predominate within your body. Тази пракрити се нарича, показва кои енергии в тялото са доминиращи, преобладават. Това, което научихме от теста. So knowing these energies, we'll get some idea what the different elements, how they're in balance or out of balance. И знаейки това, ние можем да преценим как различните елементи в тялото са в баланс или в дисбаланс. So when they're in balance, then we won't have some, for instance, if Vata is in balance, then we'll have or we should say, it's like those who are Vata by nature, predominantly. Ако ние сме, например, Вата по природа, преобладаващо Вата, that means that they have more that energy in their body that's supposed to keep in balance air and space. Тогава е в излишък енергията, която поддържа баланса между въздуха и пространството.
But if there's too much vata or vata predominates, then there's a tendency for vata to go out of balance. Но ако има твърде много вата, тогава ще има тенденция този баланс да бъде нарушен. So that's what we were born with. That's why we're born. We were born with a certain balance of energies. Ние се раждаме с определен баланс от енергии. Generally, one or more energies in our body have a tendency to go out of balance. В обикновения случай една или две от тези енергии в тялото имат склонността да са разбалансирани. The best balance that we can have in the body is that balance that we were born with at the time of birth. Най-добрият баланс за нашето конкретно тяло е този баланс, който ние сме получили при самото си раждане. Just for instance, if I'm predominantly vata. Нека да вземем за пример, ако сме предимно вата тип. So I have a tendency for vata to go out of balance. И това означава, че ватата в тялото обикновено излиза от баланс. So most people with predominantly vata, they'll experience in their life more dryness. И тези хора, които са вата тип, те ще изпитват в живота си повече сухо чувство, усещане за пресъхване. That means like dry hair, dry skin, constipation. Това означава суха коса, суха кожа, запек. Когато е дисбалансирано, тогава или по принцип ще изпитва? Защото са родени с тази доля. When it's going out of balance or just because they've been born with this dosha? Well, if you're born with that dosha, then there's a tendency, because the world is constantly changing. Ако сте родени с тази доша, тогава има такава тенденция, защото света постоянно се променя. Тези неща, да се проявяват. So, let me explain. Just like, сега ще обясня. We'll take a couple of steps back. Ще се върнем няколко стъпки назад. The main problem in the world for health is called stress. Най-големият проблем в света относно здравето се нарича стрес. There's a certain balance, but there is a tendency to imbalance. Има някакъв баланс, обаче има и тенденция за разбалансиране. That tendency towards imbalance is called stress. И тенденцията към разбалансираност се нарича стрес. We're a little tiny body in a very big universe. Ние всъщност имаме едно мъничко телце, което се намира в една гигантска вселена. And therefore there are factors externally and internally that will cause stress to the body and the mind. И това предизвиква някакъв стрес за тялото и за ума. Anyone here ever experienced stress? Някой в живота си да е изпитвал стрес? Some are so stressful they can't even raise their hand. Някои са толкова стресирани, че дори не могат да си дигнат ръката. So stress is completely normal in the material world. Стресът е най-нормалното нещо в този материален свят. Just like before the sun rises, generally it's cooler. Точно както, например, точно преди изгрева на слънцето обикновено е хладничко. And as soon as the sun comes up, there's a tendency for the whole universe, at least this planet, to get warmer. Но веднага след изгрева на слънцето, тенденцията е, че става топличко, поне на тази планета. So now the body has to adjust for the growing warmth. И нашето тяло започва да се приспособява, да се адаптира към нарастване, повишаването на температурата. So how does the body stay cool inside? И какъв е механизма тялото да остава, да поддържа хладна температура вътрешно? Anyone know? Някой знае? What's that? Water. How does the water? How do you know there's water? What happens with the water in the body? Как разбирате, че водата върши някаква работа? Какво се случва с тази вода в тялото? Тя охлажда тялото. The water is cooling down the body. How? Как? Vaporizing. How? What is that called? Как се нарича това?
Perspiration. Yeah, sweat. Sweat. Потим се, да, пот. And what does that sweat usually, how does it smell? И What's the aroma of sweat? какъв е аромата на пота? Not very good. Yeah, malodorous. Да, той е, миризмата на пота издава небалансираност. So when there's heat in the universe, then in order to cool the body, then pitta, fire, causes the body to sweat. Когато външната температура в Вселената се повиши, вътре в нашето тяло, пита предизвиква тялото да се поти. And that sweat doesn't smell very well. И тази пот не ухае много приятно. It's the heat coming out of the body. Това е всъщност горещина, която бива изхвърлена от тялото. Pitta coming out of the body. Пита излиза от тялото. And therefore the body becomes cool. И по този начин тялото се охлажда. And when the sun goes down, what happens? А когато слънцето се спуска и залязва, какво става? The fire in the body tends to increase. Тогава огъня в тялото остава по-силен. To keep the body warm. Той се засилва, за да може да поддържа тялото топло. So at night, when the sun goes down, we have less tendency to sweat. И когато слънцето залезе, ние имаме по-малка тенденция да се изпотяваме. So all these things are stresses for the body. И всички тези промени са стрес за тялото ни. The heat, the cold is constantly changing. Температурата, горещина, студ, тези промени. The light, darkness is constantly changing. Осветеността, светлината се сменя с мрак. Тези промени също настъпват непрекъснато. The motion or stillness is constantly changing. Движението и около нас или пък покоя около нас, това са промени, които ние регистрираме. Just like in modern society, people just sit around all the time. Както в съвременното общество хората прекарват толкова много време седнали. And therefore nothing happens. Hardly anything happens. И затова нищо не се случва. Не се случва. They eat. Хората ядат. They sit. Седят. They eat some more. They sit. После хапват още малко, продължават да седят. They eat some more. They sit. Пак хапват, продължават да седят, пак сядат. And nothing happens. И нищо не се случва. Eventually something happens. Най-накрая нещо ще се случи. But it's not very pleasant. Обаче няма да е много приятно. So the universe is constantly stressed. Whatever we do is going to cause some stress. И в Вселената стреса присъства навсякъде. Всичко, което направим, всяко действие предизвика стрес. And the whole universe is changing all the time. The heat, the day, the night, the heat, the cold. И цялата Вселена се променя непрекъснато. Деня и нощта се сменят, топлото и студеното отминават. And the body has to adapt. И тялото трябва да се адаптира към всички тези. That's called immunity system. И това се извършва чрез имунната система. And if the body doesn't adapt, what happens? Ако тялото не се адаптира, какво всъщност се случва? What happens when the body can't adapt anymore to the stresses? Какво става, когато тялото не може да се адаптира към стреса, идващ от Вселената отвън? Sickness, illness. Yes, and eventually you die. Да, и в крайна сметка човек умира. Anyone here expecting to die sometime? Някой от присъстващите да очаква в бъдеще да му се случи дори и това? Few. Вземе да умре. Няколко хора. That's when the body can't adapt to the stress anymore. Това означава, че тялото вече е капитулирало и повече не може да се адаптира към стреса. So unless we do things which will help the body adapt to stress, then we die. И ако ние не се научим, нашето тяло не се приспособи да се адаптира към стреса, then we get disease. Сме обречени. Междувременно ще се разболеем. Disease is the inability of the body to adapt to the different stresses that either externally or internally we're putting on them. И болестта представлява неспособност на тялото да се адаптира към стреса, който идва предизвикан отвън или вътре от тялото. Just like if you have one problem.
Точно както представете си, че сте изправени пред определен проблем. Just generally the intelligence is strong enough to solve it. В обикновени случаи нашата интелигентност може да бъде достатъчно силна да разреши този проблем. And if you have two problems, it's more stressful. Обаче ако трябва да решаваме два проблема, стресът се увеличава. But if you have 100 problems all at once, обаче ако ви се струпат 100 проблема на главата, then it's too much stress for the body and the mind. Това е вече твърде много стрес за тялото и за ума. And that will also cause disease. И това ще предизвика болест. Actually, the mind supersedes even our physical activities. Всъщност, нашия ум, той контролира дори нашите физически функции. Just like if you drink alcohol. Пример ще дам с ако пиете алкохол. It puts stress on the liver. Алкохола създава стрес за черния дроб. Because alcohol is a poison. Защото алкохола всъщност по отношение на тялото се явява отрова. So the liver is one of the organs in the body that's supposed to detoxify the poison. Черният дроб е един от тези органи в тялото, чиято функция е да неутрализира отровите. And therefore, when it can't detoxify all the poison, we get intoxicated. Когато черният дроб не може в достатъчна степен да неутрализира отровата, ефектът е интоксикация, опиянение. And that intoxication will damage the liver. Обаче тази интоксикация ще предизвика повреда, ще затормози черния дроб. But even more dangerous for the liver, more damaging to the liver is anger. Но дори още по-голяма вреда на черния дроб ще причини гнева, който чувстваме. So anger will also cause damage to the liver. Гнева също така уврежда черния дроб. Therefore, we're digesting with our stomach, we're also digesting our thoughts with our intelligence. Ето защо можем да кажем, че когато ние смиваме храната, не смиваме само с стомаха си. So pitta is also acting with fire is also acting with our intelligence. Но също я смиваме с мислите и с интелигентността си. Ето защо пита всъщност повлиява и на интелигентността и на мислите ни. Because fire transforms one thing to the next. Защото огънят трансформира едно нещо в следващото. So memory is just like is brought into our minds. Ние извикваме дадени спомени в ума си. By vata. С помощта, чрез енергията вата. And it's the job of pitta to take the memory and store it somewhere. Обаче пита е следващата енергия, която складира тези спомени нейде. Which is kapha. Това къде ги складира, това е кафа. But if our intelligence is not strong enough, но ако нашата интелигентност не е достатъчно силна, then we have the same thoughts again and again and again and again and again. Тогава ние зацикляме и едни и същи мисли се появяват и после ние мислиме абсолютно същото нещо и отново, и отново, и отново, и отново. Because the intelligence can't digest the thought and store it away somewhere. Защото интелигентността няма силата да смели тези мисли и да ги складира някъде. So what happens when a person has the same thoughts again and again and again and again? И какво се случва на човек, който ума му е зациклил, има една и съща натрапчива мисъл отново и отново и отново и отново и отново. Yes, they go crazy. Такива хора полудяват. So craziness is simply mental indigestion. Лудостта, умствената лудост е всъщност умствено невъзможност на ума да смила мислите. Most people are have mental indigestion. Повечето хора имат нарушено умствено смилане. Too much sensory experience, stimuli. Твърде много векове наред впечатления и от предишни спомени, които остават несмлени. They watch television. Хората гледат телевизия. And every moment there's a different stimulation. И във всеки един момент към нашето съзнание постъпват нови
импулси, които възбуждат. And our intelligence can't really digest so many things. И всички тези постъпващи сигнали, нови сигнали постъпват, всички тези постъпващи сигнали, нашата интелигентност не може да ги смели всички, те са твърде много. And the result is people can't go to sleep at night. И резултатът е вечер, като си легнеш, няма заспиване. They're thinking about all the television programs they watch. They're thinking about all the television programs they watch. Защото хората продължават да мислят за хилядите неща, които са гледали по телевизионните канали. So then they have to take a sleeping pill. И налага се хората да глътнат хапче за сън. But then they can't wake up. Обаче на другата сутрин няма събуждане. But then they have to take another pill to wake up. И тогава трябва да вземат друго хапче да се поразсънат. But then they can't, then they get indigestion. Обаче тия хапчета предизвикват нарушено So храносмилане. then they take another pill. И тогава те трябва да глътнат друго хапче. And then they get a side effect from that pill. И обаче това пък хапче има странични ефекти. So they have this little bit to eat and a big box of pills to eat. И много хора хапват малко, след което почват да си вадят, имат една кутийка и много хапчета взимат най-различни всеки ден. They don't know why. И те не могат да разберат защо така става. God doesn't love them. Бог не ме обича вече или какво? No, it's probably too much mental stimulation. Не, много е вероятно просто твърде много нашия ум да е превъзбуден и твърде много сигнали да постъпват отвън. Hardly any physical activity. Най-вероятно обездвижаване, намалена физическа дейност. Wake up in the morning. Wake up in the morning, like. People wake up in the morning. Хората се събуждат сутрин. They walk to the bathroom. Отиват до туалетната. Then they walk to the kitchen and eat. Влизат в кухнята, хапват. Then they walk to the car. Отиват до колата. Drive the car. Карат колата. Park the car. Паркират. Walk to the office. Влизат в офиса. Sit in the office for 8 hours. Сядат в офиса, седат там, седат 8 часа. Except for going to get something to eat. После отиват да хапнат нещо. Get back in the car. Връщат се в колата. Drive the car for a couple hours. Карат колата няколко часа. Walk to the couch. Придвижват се до дивана, до канапето. Eat the supper. Хапват вечера. Watch football game. Гледат един матч. And then walk to the bed. Придвижват се до леглото. Go to sleep for 6 hours. И заспиват за 6 часа. The greatest exercise they do is moving the fork into their mouth. И най-тежкото упражнение, което са извършили през деня е да дигат вилицата до устата си. And they can't understand why they're always tired. И те не могат да разберат защо се чувстват непрекъснато уморени. Why they have indigestion. Защо имат нарушено храносмилане. Even for this, to turn the television channel, they need a remote. Дори да си превключват каналите на телевизора, им трябва дистанционно. The television is too far away to walk to. Телевизора е много далече, за да стигнат чак до него, да ходят до там чак. Pressing that button is it's too difficult. И да му натискат копчетата по него, това е прекомерно усилие. Their finger might break. Могат да си потушат пръстите. Now that even the remote to press that is too difficult. И сега в днешно време за някои хора се превръща в бреме дори да натискат копчетата на дистанционно. Now they implant something in the brain, so you just think about changing the channel. И сега вече хората мислят за имплантанти, електронни имплантанти в мозъка, чрез които само като помислиш за смяна на канала и то се сменя. So you can go through 100 channels in a minute. И така можеш да прехвърлиш 100 канала за една минута. Otherwise it's boring. И защото иначе, ако не мога да го правиш това, просто всичко става много скучно. I've seen it all. Вече всичко съм виждал. So in any case, Prakriti is the consciousness of our parents at the time of conception. И така, пракритие е всъщност съзнанието на нашите родители, когато са ни зачевали. Has a lot to do with the balance of energies we have in our body. И това оказва голямо влияние на баланса на енергиите, които функционират в тялото ни. If both our parents had a high energy level of pitta, then it's very likely the child would be born with a very high level of pitta. Ако и двамата родители са имали по това време високо ниво на пита, тогава много е вероятно това да се предаде на детето, което също да има.
Of course, there are other factors too, but those are the main factors. Има и други фактори, но тези фактори са много съществени. Now, that constitution that we have will determine how we react to different stimuli. И този баланс на дошите, който ние получаваме, който е така фиксиран горе-долу за тялото, determine how we react to different stimulus. И този баланс на дошите, типа на дошите в тялото ни ще определя как ние отговаряме на различни дразнители, на различни сигнали, постъпващи към тялото. Just like imagine you're in a bank. Това определя нашите реакции. And a bank robber walks in with a gun. Представете си, че сте в банка и вътре влиза един, който иска да обере банката с пистолет насочен. So according to our energies in our body, we'll have an immediate reaction. И в зависимост от това, от баланса на енергиите в тялото ни, това ще определи нашата моментална, спонтанна реакция. The first reaction of those who have a vata, predominantly vata, will be fear and anxiety. Първата реакция на тези, които са вата, те ще изпитат силно безпокойствие и страх. The first reaction of a pitta person will be anger. Първата реакция на човек с тип пита ще бъде гняв. And a kapha person will just try to ignore the bank robber. А пък един човек с тип кафа, той ще се опита да пренебрегне, да се абстрахира от цялото това нещо, което се случва. Act like, well, maybe he'll just go away. Той ще бъде много небрежен и ще си каже, ами той явно ще вземе нещо и си тръгне. Any questions so far? Някакви въпроси до тук? So here is three major qualities of each of the elements. Тук на тази картинка виждаме трите главни качества на тези доши. Now kapha is that energy which is influencing water and earth. Кафа е тази енергия, която влияе на водата и земята. Compared to the other energies, vata and pitta, earth and water are relatively light or heavy compared to fire and air and ether. Are they relatively heavy or light? Аз ви задавам въпрос. Тъй като кафа се отнася за водата и земята относително спрямо другите елементи, огъня и въздуха, по-тежки ли са или по-леки? По-тежки. Heavier. Yes, they're heavy, relatively heavier. Да, относително са по-тежки. We're not talking about absolute something called heavy, but relative to earth, to fire, to water, and to ether, earth and water are relatively heavier. Не говорим за абсолютна тежест, а говорим за относителна тежест спрямо другите елементи, огън и въздух. Да, те са по-тежки. Водата и земята. Therefore, kapha is considered to be relatively, as an energy, causes heaviness in the body. Затова кафа като енергия се счита, че предизвиква тежест в тялото. Because an increase of kapha in the body will increase earth and water in the body. Защото увеличаването на тази енергия в тялото кафа ще предизвика увеличаването на водата и земята в тялото. And fire is relatively cool or hot compared to, say, air and ether or water and fire. Is fire relatively cool or hot? И следващия въпрос е огъня по отношение на останалите елементи, огън, пространство, въздух и вода. Дали той е по-студен или по-горещ? По-горещ. Hotter. Yeah. So, as we said, vata is principally, well, here we have it. Kapha is principally earth and water. Pitta is fire and water, but kapha is principally water, which is heavier than either pitta or vata, causes relatively more heaviness.
Pitta is fire, so fire causes relatively greater heat within the body, so we say Pitta is relatively hot. And then we have Vata, which is in charge of water, air, and space. So now we're dealing with predominantly air. So is air, what is the quality of air? Air is predominantly causes dryness. This was quite lengthy, but Air is relatively, which is air is relatively causes, well, air causes dryness. Въздуха предизвиква сухота, той изсушава.